EA И така, Sports. здравейте It's in the хора, game. сега ще играем на FC Mobile. С отборът ми имам доста промени и съм 100 оверал хора. Искам да ви кажа. Сега ще изиграем един матч на head to head. И сега ще ви покажа отборът. На празна днеска отварях пакети, то ще ми се падна. What the fuck. Добре, ето на отбора. Ето. Жълто Лусио ми се падна. Няма шанс все още за Лусио. Така. Нека видите новите ми попълнения. Действие. С тия джемове. Добре, това после ще ги оправям. Добре. Уайл Руни отново е капитан. Той просто още... Уоу. 114. Уоу. 114 мидфилд. What? Как? Това е бък. Аре бе. Бранд. Най-лото ме е Андри Робъртсън. Моето ми попълнение. Диало. Ама Диало си го спомняте. Също не знам дали го имах тук. Не, това бях с Тринкал. Гол! Айде, 1-0. Рехотно попадение на Амад Диало. То после усещам как ще го унищожа. Лусио. Това се справя добре. Лусио буквално спадна от един пак. 4500. Джема, който не се че вече ги премахнаха. Го спасяване. Бразилски пакети. Знам гледам. Бразилиец данъчна ги икона. Лусио да се разпише за първи път, може би. Мане. Ще ми спадна от един пак. Рони! Какво спасяване само? Като вратар само? Диоцентрика! Малдини! Разбъркване там. Айде! Вау, Рони! Гол най-сетне. Вау! Той се ларава без апгрейд. Вау, Рони. Просто... Не знам кой ми спадне централен нападател. Би в новата FC, може би. В новата FC може да спадне централен нападател. Това просто престъпление. Трябва да закрием отбора. Трябва ето на 3 играта. Браво на Робъртсън. Бранд стреля! Какво спасяване само. Центриране! Абсолютно беше силно от него е интернет.
Или не знам, може да е било от моя. Аз не видях. Гол 3-0. Просто изключително. Абсолютно изключително е това. 3-0. Браво на Лусио също. Страхотна намеса. Рони, също и Галахър. Също скоро няма CM, че само Тимбър, ама трябва и друг CM. Браво на Майкон. Си няма резерви, не ви трябват. Като нямаше резервите с Макалвара. Аре бе! Ама Диалога беше хетрик. Диалога ще комбинира с Бранд. 4-0. Това е буквално... Ооо, тук се разсеях. Право на нашия вратар. Моля, тук не се ще даде доспа. Добре, победа. Абсолютно огромна победа. С 4-0. О, отворихме квест. О, Про 3. Отиваме. В Про 3 отиваме. Още джемове. Дали ще имаме за пакет? Я да вия. Няма да мога за 2500 да отворя. Може би. Намежда да... Добре. О, да взема квест само. И коен слава ей, много ще ми помогнат. И така, хора, ако е харесало видеото, може да се абонирате за канала ми с камбанката, да оставите по един лайк всъщност. Да, моля ви се, вече гоня 20, гоним 30 абонати, гоним хора. Абсолютно ще съм ви благодарен, хора. Така че наистина, ако е харесало видеото, се абонирате за канала, прасвате лайка и камбанката и от мен чао!